Слава на Бога! Аз се радвам, че така мога да взема участие тази година в националната конференция, тъй като предоставяха тая възможност на пастор Илко и пастор Пейчо да организират конференцията. Те са домакините и всяка година ние правим такава конференция, събираме се заедно и целта е ние да бъдем насърчени, ние да бъдем съживени, обновени и да се даде посоката, в която трябва да вървиме като деноминация, Форская България, църквите си в България. И това е нашето семейство. И аз вярвам, че по това време на конференцията ще получим необходимите насоки и така зареждане от Господа. Темата е много интересна, е много хубава. Да горим без да пригаряме. Има се в предвид да горим, да бъдем запалени за Господа като лидери, като служители. Тази конференция преди всичко е пастирска, лидерска, тези хора, които са в служение, но и всеки един е добре дошъл да слуша, винаги е полезно да слушаме Словото на Бога. Така че големият въпрос е този, след като Господ ни е запалил, били сме изпълнени с Духа, ревностно сме тръгнали, как да можем да стигнем прицелната точка, към която ние сме се устремили. Как ние да работим сърдечно за Господа, пламенно за Господа, да не се уморяваме, да не се изтощаваме, защото реалността е тази, че много от служителите, особено тези, които са в пастирско служение, и до момент, когато пригарят, уморяват се и мнозина се отказват от служението. Кой е ключа, за да можем ние да стоиме твърди в вярата и с радост и план да служим на Господа? След като Господ ни е запалил, този огън, това светило да гори и занапред и винаги и никога да не угасваме, защото Господ казва, че ние сме светила на този свят и ние трябва да даваме пример в това отношение. Аз искам да бъда съвсем кратък, тъй като има други говорители, проповедници, които ще послужат по време на тази конференция. Искам да се спра само върху 3 стиха, Евреи 1 глава, от 1 до 3 стих, да разсъждаваме съвсем накратко върху тях. Бог, който при разни частични съобщения и при много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците. В края на тия дни говори на нас чрез Сина, когото поставя наследник на всичко, чрез когото направи и световете, който, бидейки сияние на Неговата слава, опечатък на Неговото съвършенство, държейки всичко чрез своето могъщо слово, след като извърши чрез себе си очищение на греховете, седна отдясно на величието на високо. Ключът е Исус Христос. Тук се говори за Сина. Ние, като човеци, които Господ ни е сътворил, ни е направил, сме в това плътско естество, сме склонни да съгрешаваме и да се отклоняваме. Някой трябва да ни говори, някой трябва да ни напъства. Както ние учим нашите деца, ние им говорим, ние ги възпитаваме, те слушат нашия глас, гледат нашето поведение като родители и те подражават на нас. Тук Словото казва, че в старо време Господ е говорил на своят народ чрез пророците. Знаем, че как Господ говори на Израел, когато ги извеждаше от египетската земя през пустинята, да ги заведе в обещаната земя, Бог говореше на Моисей и Моисей говореше на людите и те бяха послушни. Последствие, разбира се, които слушаха, които
устояваха така, приемаха тези думи на сериозно и вярваха, устояха. Мнозина от тях отпаднаха. Но се казва и последствие, разбира се, чрез пророците Господ говори при различни обстоятелства. Целта беше да ги води в правия път и да ги държи близко при себе си, да не се отклонява. В днешно време ние сме Божиите деца, ние сме Божият народ, Църквата Христова. И Господ ни е призовал ние да му служим. Кой ни води? Ние нямаме този Моисей, буквално, който израелтяните виждаха, но нашият Моисей е Исус Христос. И Словото тук заявява, че ако в старо време Бог е говорил чрез пророците, в последните времена, в днешно време Господ говори чрез Своя Син. Той е нашият лидер, Той е нашият водач. Ние трябва да слушаме Неговите думи и да ги изпълняваме, защото Той е всичко. Той е сътворил световете, Той изработи изкуплението, умря за нашите грехове. След като извърши всичко това, Той се възнесе и седна от дясната страна на Бога и отново ще дойде да установи Своето царство. До тогава Словото казва, че в тези новозаветни времена Той говори чрез Сина. Да, но Сина, когато беше в плът, те го виждаха, чуваха Неговите думи. Ние в днешно време Сина не го виждаме. Той е на небесата, където един ден и ние ще бъдем в славата на Бога. Как тогава чуваме гласа на Бога? За да може Той да ни държи в правата посока и да поддържа този огън в нас. И Исус, когато преди да се възнесе, каза на своите ученици: отидете по всичките народи, по всички нации, правете ученици, като ги учите на всичко това, което съм ви заповядвал, което съм ви говорил. Тези думи, които аз говорих на вас, вие ги говорете на тях. Аз ще бъда с вас, аз ще ви водя. Как Исус е с нас? В лицето на Святия Дух. Исус каза: за вас е по-добре аз да отида горе, защото ако не отида, няма кой да ви изпрати Святия Дух. Но когато аз отида, ще ви го изпратя. Утешителят Святия Дух. И когато Той дойде, Той мене ще прослави. И ще ви напомня какво? Всичко това, което аз съм ви говорил. Святия Дух в днешно време е с църквата. Той ни води и Той е, който освежава нашия ум и ни припомня думите на Господа. Разбира се, че ние имаме цялата Библия и трябва да четем и да разсъждаваме. Това е нашата духовна храна. Но моят фокус тази вечер е да обърнем внимание, когато четем Новия Завет, особено Евангелията, думите Исусе, които е говорил. Има някои Библии, където думите на Исуса в червено. Някои сте ги виждали. Те са важни. Те са важни. Така че ние трябва да следваме Словото. Трябва да слушаме гласът на Господа, за да можем да изпълняваме онова, което Той ни казва. Разбира се, ние не можем да очакваме така постоянно да чуваме някакъв глас и да получаваме някакви инструкции. Ние растеме духовно и от опит се обучаваме кое е правилното, кое е доброто, за да можем да го изпълняваме. Но ние се нуждаем от време на време да чуваме гласът на Господа. Това означава, трябва да имаме близки, лични взаимоотношения, всеки с Исус Христос. Лични преживявания с Него, лични докосвания, защото редно е с този, с когото ще прекараме вечността, ние да го познаваме, да сме в близки и интимни взаимоотношения с Него. Това е ключът за успеха и да слушаме какво Той ни говори на нашето сърце. Защото няма как като водачи, ако нямаме водителство от Господа, да се случват нещата в нашите църкви. Виждаме през годините Господ и така сме се разраснали деноминация от вече повече от 45 църкви. Това става с постоянство, с ръководство, с водителство от Господа и огънят
ние трябва да го поддържаме в нашите сърца и да не се отказваме. Никога да не се отказваме. Защото ние имаме цел, ние трябва да стигнем до края. Бъди верен до смърт и аз ще ти дам венецът на живота. От нас се иска да бъдем верни през всичките дни, които Господ ни е призовал, и с радостни сърца, с план в сърцата, чрез силата на Святия Дух да му служим. Аз съм сигурен, че Господ ще ни говори по време на тази конференция, чрез пастор Адам, който е нашият официален говорител, пастор Пейчо, пастор Илко. Вярвам, че Господ чрез Святия Дух е вложил думи в тяхните сърца, с които ние ще бъдем насърчени. Благославям всеки един, благославям това време, което ще бъдем заедно. Нека Божия Дух да бъде мощно осезаем със всеки един и да се потопим в Неговата благодат. Бъдете благословени в Господното име. Амен. Амен, слава на Господа. Пастор Адам, welcome. Искам да ви представя, докато той идва, пастор Адам Монгве. Ние се запознахме с него преди 2 години. Той идва, послужи в нашата църква. И много хора бяха докоснати от силата на Святия Дух и от посланието за възкресение, което той донесе тогава. И това е един невероятен Божий служител с изключително смирение. Но аз разпознавам в него уникален пророчески дар. Той може да получава песни от Господа, докато проповядва даже. На момента Господ му дава конкретни песни, пророчески песни. Също така Господ го използва за основаване на църкви. Аз мисля, че това е което нещо много ни привлече и ни сближи, тъй като имаме едно сърце за мисия. Неговото сърце още той има уникално свидетелство. И ако той иска да го сподели, нека Святия Дух да го води. Нещо, което много ме докосна, беше и неговото лично свидетелство. Така че тяхната църква служат и на сираци, хора, които нямат родители. Тъй като, не знам дали знаете, в Южна Африка има така наречени много спин сираци. Родителите умират от спин и няма кой да се грижи за децата. И тази страст да послужим на тези, които са отхвърлени, на тези, които са без родители, също е едно от нещата, които усетихме Господ, че ни свързва заедно. Той също менторства пастори, оперира и в апостолския дар и аз вярвам, че ние имаме много неща, които можем да получим. Бог да те благослови, брат. Добре дошъл. I thank God for this opportunity. Благодаря на Бог за тази възможност. I think first of all, before we move into the Word of God, На първо място обаче, преди да преминем към Божието Слово, I will ask us to honor the founder, искам да почита основателя, our bishop, нашият епископ. and I will ask everybody to stand on your feet. Бих искал да ви помоля всички да се Celebrate изправите и да what God has празнуваме, done да through them in благодарим за Bulgaria. това, Come on, somebody, put your hands together and celebrate the gift Нека that да God has празнуваме, given us. да дадем който Бог е дал в Thank you so much for it. Много ви благодарим за това, че си ни създал. Amen. You can Амин. have a seat. Сега вече можете да си седнете. Hallelujah. Чухам ли се добре? What a topic. Що за тема? Burning without burning out. Да горим, но без да прегаряме. When you read the statistics in America, Когато прочетете статистиката за Америка,
How many pastors give up Колко много пастори се отказват pastoring да пастируват, because it's not easy. понеже не е лесно. This is not a job that you find in a newspaper and make an application. Това не е работно място, което да откриеш в обявата във вестниците, да си подадеш молбата, заявлението. It's not a profession. Това не е професия. It's a calling. Това е призвание. Heaven has to call you. Небето трябва да те призове. But not only call you, Но не просто да те призове, but heaven equips you не само да те призове, но и небето трябва да те екипира, so that you can be able to stand за да си способен да устоиш и and способна overcome every challenge. и да можеш да победиш всяко предизвикателство. And I thank God И аз благодаря на Бога, that I am chosen to stand before you че аз tonight съм избран да застана пред вас тази вечер and deliver His word. и да вярвам на Неговото Слово и да ви предоставя Словото му. Hallelujah. Халелуя! So I thank God for this opportunity. Благодаря на Бог за тази възможност. I want us to look at the word of God in Exodus chapter number 3, verse number 1. Искам да погледнем Божието Слово в книгата Изход, 3 глава, 1 стих. I am blessed with one wife Аз съм благословен с една съпруга, and we are blessed with 3 children. благословени сме и с 3 деца. Pastoring a church in Nelspruit, that is the eastern part of South Africa. Ние сме в източната част на Южна Африка. And then I watch over some pastors. Аз отговарям, надзиравам, настойничествам над няколко пастора. So this is not an easy job to do, but За мен не е лесна работа да го върша, не е God лесно gives дело. us the grace to do so. Но Бог ми дава благодата да направя това. Hallelujah. Халелуя. Oh yes, that's my family. Ако не сте видяли в съобщението снимката на неговото семейство, може да ги видите тук. Let's read the word of God. Exodus chapter number 3, Ако сте verse отворили на number Изход 1. 3 глава, 1 стих, нека да прочетем. We will go on and read until verse number 8. Ще прочетем от 1 до 8 стих. Can you read it for us? А Мойсей пасеше овцете на тъста си Йотор, мадианския жрец, и като откара овцете далеч в пустинята, дойде на Божията планина Хорив. И ангел Господен му се яви в огнен пламък и сред една капина, и Мойсей погледна, и ето, капината гореше в огън, но не изгаряше. И Мойсей си каза, да се отбия и да погледна това велико явление, защо капината не изгаря. А като видя Господ, че се отбива да погледа, Бог го извика и сред капината и каза, Мойсей, Мойсей! И той каза, ето ме. И той му каза, да не се приближиш тук, събуй обущата от нозете си, защото мястото, на което стоиш, е свята земя. Каза още, аз съм Бог на баща ти, Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Яковов. А Мойсей затули лицето си, защото се боеше да погледне към Бога. И Господ каза, наистина, видях страданието на людите ми, които са в Египет, и чух вика им поради надзирателите им, защото познах неволите им. И слязох, за да ги избавя от ръката на египтяните и да ги изведа от тази земя. Земя добра и пространна. В земя, където текат мляко и мед. В земята на хананците, хетите, аморейците, ферезейците, евесейците и евозейците. Амен. Pastor Pecho, can you pray for us, please? Пастор Печо, би ли се помолил за нас, ако обичаш? Господи, аз ти благодаря за тая възможност да застанем тук пред Тебе, заедно с пастор Адам, заедно с всички, които сме отделили от времето си да дойдем тук. Боже, ние те молиме да излееш от Твоята мъдрост сега от небето, да я вложиш в нашите сърца, така че да я разберем, за да знаем какво да правим, за да знаем как да го правим, за да знаем да къде да вървим, Боже, и какво да правим. В името на Исус Христос, Боже Свети, ние Ти молим и за Твоята сила, бъди с нас, махни всичко това, което ни ограничава, и Господи, благослови да имаме всичко това, от което имаме нужда, за да бъдем, Боже, по-ефективни в разпространението и увеличаването, Боже Свети, на Твоето царство, в името на Исус Христос. Господи, ето сърцата ни са отворени, изливай в тях. И благослови, Боже, Адам да бъде Твой служител, който ще споделя истината, така както никога преди. Амин.
Praise the Lord. Слава на Бога! I like to say that there are three kinds of pastors. Обичам да казвам, че има три вида пастори. Number one, Номер едно, there are those who are called. тези, които са призовани. Number two, Номер две, there are those who send the please call me. тези, които са казали, моля да изпратиме. Number three, И номер три, there are those who had a missed call. тези, които са получили погрешното обаждане. In other words, they did not have an encounter with С God. други думи, не са имали лична среща с Бога. It is very difficult for a man of God or a woman of God Много е трудно за Божий мъж или Божия жена to give up да се откажат, when you had an encounter with God. когато наистина са се видяли лице в лице с Бога. Moses was an extraordinary man. Моисей беше свръхестествен човек, необикновен. His story is amazing. Неговата история е удивителна. We know that Pharaoh wanted to destroy the children in Egypt, the Jewish children. Знаем, че египетският фараон искаше да убие всички еврейски деца. And he commanded all the soldiers to kill the children, the boys particularly. Заповяда всички деца, особено момчетата, да бъдат избити. And the Bible says И Библията казва, that the mother put Moses inside the basket че майка му го сложи в една кошница, when she could not hide him anymore, когато вече нямаше как да скрие, че and put him on the Nile River. и го пусна по река Нил. Now, when you study and understand about the Nile River, Ако изучавате и разберете, що за река е Нил, it was full of crocodiles, ще разберете, че е пълна с крокодили, it was full of snakes. пълна и с змии. It was not just the matter of just a river, Не беше просто някаква рекичка. but also the Nile River, it was where the Pharaoh and all the magicians were getting their power from. Освен това обаче и реката Нил беше онова средство, от което фараона и неговите магиосници придобиваха сила. And it's amazing that when God has a purpose in your life, И е невероятно, когато Бог изпрати в твоя живот although Moses was a baby, специална цел. Въпреки че Моисей беше бебенце, he did not have an army. He did not have an army. той нямаше една армия. He was defenseless. Беше беззащитен. He was hopeless. Беше безнадежден. And yet he is exposed by God on the Nile River, И точно в тази ситуация Бог го поставя на показ по реката Нил. where all the spirit of Egypt can look at this boy and see the future. За да може всички духове в Египет да погледнат това момченце и да промеят какво бъдеще ги чака. That this boy is going to deliver Israel out of Egypt. Че точно това малко момченце в реката ще е онзи, който ще изведе евреите от Египет. He's defenseless, Беззащитен е, but yet the powers of the enemy cannot do anything about him as a и baby. въпреки това всичките сили, които са врагове на неговия народ, не могат да го спрат и да му навредят. They can't tend the Не могат да basket. преобърнат тази кошница, за да потъне. They can possess an alligator or crocodile to swallow him. Не могат да накарат нито един крокодил, нито един алигатор да иди да го глътне. Why? Because there is a purpose Защо? about his life. Защото имаше цел в неговия живот. And I want to tell you И аз искам да today ти кажа тази вечер, that no matter the че situation без you're in, значение в каква ситуация се when намираш сега, God has a когато purpose Бог in your има life, цел за твоя живот, there is nothing that the devil няма нищо, което and дяволът his mother-in-law can do about it. и даже тъща му нищо не може да ви направи. Are we together? Are we together? There's nothing that the devil can do about it. Никой нищо не може да ви направи хора. Moses is on top of the water. Моисей е там отгоре на водата, He's on top of the water. там отгоре върху водата в Now, кошницата. he is not under the water. Той не е под He's on водата, top of the той е water. отгоре And when върху you look at the водата. ministry of Moses, Като погледнете цялото служение на Моисей, when he's older, he's standing in front of the Red Sea даже когато е възрастен вече, стои там на брега на Червено because море, God gave him authority over понеже the waters. Бог вече му е дал властта и авторитета над He can водите. look at the Red Sea and the Red Sea will get intimidated by him. Той може да погледне Червеното море да се изплаши от Моисей Why? и да се
He is able, he's anointed Той by е God, способен, помазан от Бога, that he can look at the rock да погледне камъка, and he can speak to the rock and да water говори can на come този out. камък и вода да излезе оттам. Oh my God, in the name. Are you hearing me, somebody? Are Чувате you ли? there? Има ли някой, дето да е съгласен с мен? Can you hear? Чувате ли достатъчно? Are we together? Заедно ли сме в това? So you can never speak to a situation if you are not above it. Не можеш да говориш на ситуация, освен ако не си над нея. Whenever it comes to demonic powers, Когато става дума за демонични you сили, must learn to be on top of it. трябва да се научиш да стъпваш отгоре, Don't да allow станеш any над нещата. situation to put you under. В каквато и ситуация да си поставен. Because you are anointed by God. Ти си помазана от Бога. Hallelujah. Praise the Lord. Слава на Бога. But although Moses, И въпреки, че Мойсей, when he grew up след като порасна, in the camp of the enemy, беше във вражеския стан, as he grew up, като растеше. Hallelujah. Алелуя. as he grew up, Докато растеше, the Bible says you could sense in his spirit Библията казва, че още вътре в отробата си, в духа си, можеше да усети, да предчувства. that although I am an Egyptian, but there is something inside of me that tells me that I am more than an Egyptian. Абе, египтянин съм, ама нещо вътре в мен ми казва, че съм повече от тия египтяни. There is something inside of me Има нещо вътре в мене, което е различно от тях. that I know that I can speak Bulgarian language, Знам, че мога да говоря на български, but yet on the inside of me I am more than just a person who's in Bulgaria. обаче вътре в мене Oh съм my God, нещо in the name много of повече от просто един пастор в България. And the Bible says one day he saw an Egyptian И Библията казва, and a Jewish person fighting. че един ден той видя египтянин и евреин да се бият. There is a war that is happening. Война се случваше. But yet in Moses, in Но himself, вътре в него there was a war as well. имаше още една война. Because he was not fully understanding whether he is an Egyptian or he is a Jewish person. Той не разбираше все още напълно сега, египтянин ли е или евреин. Hallelujah. Did not understand fully. Не можеше напълно да се разбере. And yet at this stage, И даже в този етап he has to decide той трябваше да реши whether an Egyptian lives дали египтянина да живее or a Jewish person lives. или евреина да оживее. Who am I going to kill because I must kill somebody? Кого ще убият? Трябва да убият някого, а кой да е от двамата? Because in all of us there are two people that are living inside of us. Защото в нас винаги има двама души, които There живеят. is an Egyptian that lives inside of you. Има един египтянин, който живее в There is a тебе. Jewish person that lives inside Но of има you. един евреин, който е вътре в тебе. And you must decide И ти трябва да решиш whether an Egyptian continues to live дали египтянина в теб да продължи and да you живее. remain under Pharaoh and not change the world. И ти да си останеш под властта на But фараона и да you не must се have the промениш. guts because you must kill somebody. Или да приемеш призива, защото трябва да убиеш някого. I don't like pastors that don't have the ability to fight. Не ми харесват пастори, които нямат способността да воюват. If you're a pastor, you must kill some demons. Защото ако си пастор, трябва да убиваш демони, братко. If you're a pastor, you must kill some strong men in your Ако ти си пастор, трябва да събареш силния. There must be that anointing of David Трябва да имаш вътре в тебе това помазание, което да навдига that духа. says, I have killed the bear, I have Да killed the можеш lion, да and застанеш и I да have кажеш, killed the giant. убил съм мечката, спорих се и убих и лъва, сега разбира се, че ще се боря и този великан. В името на Исус Христос. You need to choose. Трябва да избереш. Now what am I talking about? Защо говоря сега това? When I'm talking about an Egyptian, Говоря за онзи I'm египтянин, talking about your flesh. за твоята плът. When I'm talking about a Jewish person, Когато говоря за I'm евреи в talking теб, about your spirit. говоря за духовния But човек when в I'm теб. talking about Moses, Когато говоря за I'm Мойсей, talking about your mind. говоря за твоя ум. Because your mind must decide Защото твоят ум трябва whether да it вземе is going to решение. be set on the flesh Дали ще седиш върху плътта си, or it's going to be set on the spirit. или ще стоиш в
when your mind is set on that, никога няма да победиш в духовния свят, ако ти си поставил себе си, ако си се настроил да се спиш в плътта. in other words, you must refuse to sit on the flesh. Ми трябва да се откажеш Because when you sit on the flesh, върху плътта, защото ако седиш you в will remain плътта, the same. ще си останеш You will be същия. an average pastor Ще си бъдеш средностатистически пастор. with an average wife, За средностатистическа and you will съпруга. have average children И ще има with средностатистическа an average деца. salary. На средностатистическа заплата. And guess what? When you will die an average death, И познай, като умреш, ще си има and you will средностатистическа have an смърт. average burial. И такова ще ти е God has not created you to be average. Но Бог не те е създал, за да се God has created you to be a deliverer of Israel. Бог те е създал, за да My бъдеш God, in the name of избавител в Jesus. Израел. Bulgaria will never be the same when you stand up tonight. Ако тази вечер ти се изправиш да следваш Because пътя си, the България никога няма power да е of същата. God is going to come upon you. Понеже Божията сила ще дойде And на your теб. ministry will never be the same. Служението ти никога повече няма да бъде същото. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. You must decide. Трябва да вземеш решение. You must kill something. Трябва да убиеш I някого. want you to look at the person. You must kill something. Искам да те погледна и да ти кажа, трябва да убиеш някого. Tell the person you must kill something. Кажи сега на този до тебе, трябва да убиеш някого. Praise the Lord. Слава на Бога. Glory to Jesus. Слава да бъде на Исус. Listen to this. Чуйте това. Moses Моисей was frustrated. беше много разстроен. He knew Той знаеше, that he had a greater purpose че има по-велика цел. to deliver Israel. Да освободи Израел от Египет. And here he is. И ето го, He's operating in anger. вече функционира, действа в гняв, He's operating in the flesh. действа в плътта And he kills an Egyptian. и убива физически един египтянин. Buries him on the ground. Погребва го вътре в земята. The next incident, И следващия инцидент he found two Jewish people. последва двама евреи They are fighting. и виждат, те се бият. And they discover И те изведнъж откриват, that he has killed an Egyptian. че той е онзи, дето е убил египтянин. He runs away. И той избягва. He's afraid of Pharaoh. Страх го е от фараона. He's frustrated. Разстроен е вече. He knows that inside there is something Отвътре му е big. нервно. Знае, че има нещо повече. And he's frustrated. Но е много разстроен. Until chapter number 3. Докато не стигнем до 3 глава. God says, I have introduced you to water. И сега Бог му казва, вече те запознах с водата. I have introduced you to a well. Вече съм те запознал и с кладенеца. Right now, Moses, Сега, Моисей, I want to introduce you to fire. време е да се запознаеш с огъня. Because I don't want you to be the same person. Защото не искам да си същия човек. I want to introduce you to fire. Искам да те запозная с огън. Yet you are a pastor. Да, ти си пастор. You are introduced to water. Да, ти си запознат с водата. You are saved. Спасен си. You are a child of God. Дете на Бога си. But your life is just ordinary. Обаче животът ти си остава обичайния. And this young man that was baptized in the power of the Holy Spirit, Този млад мъж, който беше кръстен със силата на he was Святото, sitting down on the seat inside the train. седеше на седалката в купето в един влак. And next to him there was a person who was a witch. До него имаше човек, който беше богат. A witch. A witch doctor. Магиосница, извинявайте. And he was sitting next to him. Седнал до магиосника. The young man did not say anything to the witch. Младият човек не казва нищо на But магиосника. the witch began to manifest. Обаче магиосника почва така да Very uncomfortable. чувства се много неудобно. She moved from the seat where she was seated Мести се от това място and sat in another seat. и се премества на But другата still седалка. she was manifesting Обаче пак продължава And she да moved има from that проявление. seat От това място се into мести another пак seat. на съвсем друго. And still she was manifesting. И пак продължава да има Because такива the проявления. fire of God was all over the train. Понеже огънят на Because Бога of беше one в young целия man влак, that was full of the fire of заради God.
един младеж пълен с огъня на Бога. Can I declare upon your life tonight? Мога ли тази I вечер say, can I declare upon your да life? декларирам върху твоя The живот? fire of God is Да декларирам върху твоя живот, and your че ministry. огънят на Бога That слиза people in върху your теб. community are going to feel the fire of God, Хората, and които your са young people are going to change ще because of the изпитат fire of огъня, God. младите хора, Somebody които ще say бъдат amen in the променени house of и God. някой да каже Hallelujah! I say hallelujah! Somebody say fire! някой да каже огън! Somebody say fire! Hallelujah! Glory to God. In the name of Jesus. В името на Исус. Moses was just an ordinary man. Моисей беше обикновен But човек. God says, I will introduce you to fire. Но Бог му каза, сега ще When те you are запозная introduced to fire, you с will never огъня. be the same person. И като се запознаеш You с won't be огъня, the same pastor. няма да си същия човек, You won't be няма the да си same същия worship leader. пастор, няма да си същия Because вярващ, the fire of God is няма come да си upon your същия life. хвалител, защото Божия огън е върху теб. Hallelujah, glory to God. Халелуя, слава на I Бога. remember one day, Спомням си един ден, God showed me 3 witches coming. Бог ми показа три 3 witches, witch doctors. Witch doctors. Три магиосници, за да разберем мъже или жени, да. And God said to me, what do you want me to И do? Бог ми каза, какво искаш да Do направиш? you want to deal with them or you want to sleep? Искаш ли да спиш или искаш да се справиш с тях? I said to God, no, I want to sleep and snore. И аз казвам, Боже, искам да спя и даже да хъркам. And right now I just want the fire of God to work on my behalf. Сега просто искам Божия огън да работи вместо мен. Ladies and gentlemen, when the fire of God Чуйте comes обаче, upon your хора, life, когато Божия огън you слезе, no longer struggle in ministry. няма нужда ти да се напъваш в You no служение. longer struggle in life. Няма нужда да се напъваш в Why? живота. Because the fire of God is upon your life. Защо? Защото Божия огън е върху живота ти. And God began to do something wonderful in my Когато life Бог because of the започне fire да of прави God. нещо невероятно в твоя живот. Халелуя. Hallelujah, Bulgaria. Халелуя, България. Hallelujah. Халелуя, България. Казах халелуя, България. Hallelujah. Халелуя. Fire. Огън. Fire. Огън. Bonke was asked. Бонке го попитали. Renard Bonke was asked. Рейхард Бонке го попитали. Why is it that God is using you? Защо така се случва, че Бог те използва? And he answered, И той отговори. if you have got 2 stoves, Ако имаш две печки, one is cold едната е студена, не and е the other one включена, is hot, а другата обаче е загрята вече. and you want to cook, А пък ти искаш да готвиш. which one are you going to use? Коя печка ще използваш? Oh my God. В името на Исус, помислете си, коя печка искате да използвате? The hot one. God cannot use a stove that is cold. Бог не може да използва студения котлон. No cockroaches will visit a stove that is hot. Няма скакалци и хлебарки, които да искат да скочат върху горещия котлон. Hallelujah. Халелуя! Have you ever seen that some churches and some pastors are so cold Виждали ли сте, че някои пастори и някои църкви са толкова that even студени, the witches that are leading worship in the church, че даже имат в хвалението си хора в магиосничество? you need to be on fire to the point when they Вие come to искате да the сте door, толкова they cannot запалени stand за in Бога, the meeting. че даже като почнат и там през вратата да влизат, да не могат да стоят в събранието. Hallelujah, glory to God. Слава на Бога! You can never eat food that it has never been Ти through никога fire. не можеш да ядеш храна, която не е преминала през огън. Moses, you have a purpose, Мойсей, ти имаш цел. but your problem is you are in the flesh. Проблемът ти обаче е, че си стоиш и тук в You are плътта. not on fire for Все God. още не си в огъня за Бога. And Не the си Bible запален. tells us, and the И Bible tells Библията ни us казва, that he was looking after his flocks, the flocks of че his той си се грижи father-in-law. там за стадата на тъста си. And the Bible says as he was walking around И with the Библията казва, flocks, тук така си се разхождаше, занимаваше се с he овците. saw a bush Видя един храст, that was burning. който обаче гори. It is said that in that culture it was actually normal for a bush to burn. Казва се, че е нормално в онази култура да е имало такива огън в храст. But they will burn and burn out. Обаче като го запалиш, гори и след това изгаря. But there was something about this bush. В този храст обаче имаше нещо друго. The Bible says
it was burning, but it was not Библията burning казва, out. че гореше, но не прегаряше, не изгаряше. This bush was praying, but it was not praying out. Този храст се молеше, но не спираше да се моли. This bush was fasting, but it was not fasting out. Постеше, ама не можеше да се напосне. There was something about this bush. Имаше нещо в To този the храст. fact that Moses says no man. До момента, в който Мойсей каза, I don't understand about this bush. не го разбирам този храст, какво ми It's е very моля. strange. Много е странен този He says, храст. let me go and find out. Ще взема деда да го видя. Hallelujah. Алелуя. Hallelujah. God has not created you to be fireworks, Бог не те е създал да бъдеш фойерверк. but God has created you to catch fire Бог обаче те е създал да хващаш огън, so that the world can change. за да може светът да се промени. I want to give you some points. I want to give you some points. Да ви дам няколко точки. I want to give you some points. Няколко точки. Number one. Номер едно. Number one. Номер едно. Fire graduated Moses from taking care of sheep to taking care of God's business. Огънят направи Мойсей да се дипломира, да премине от това да се грижи за овцете до това да се грижи за Божието дело. Fire Огън graduated him му помогна да се дипломира, да премине, да завърши. from taking care of the flock От това да се грижи за стадо to taking care of God's business. до това да се грижи за Божието дело. It was fire. Огънят. Hallelujah. Алелуя. It was no longer ordinary thing. Това вече не беше обикновено нещо. Something happened. Нещо се случи. Number two, Номер две. Moses started in the water, Мойсей започна във водата, but he ended in the fire of но God. завърши в Божият огън. God does not want you to stay in the ordinary things. Бог не иска ти да останеш в обикновените God неща. wants you to move into another level, Бог иска ти да се преминеш, да достигнеш следващото ниво. in the fire of God. В огънят на Бога. Number three, И номер три. Fire demands that you take off your sandals. Огънят изисква да събуеш обущата си. Because the place of fire is holy. Защото мястото на огънят е свято. You cannot stand in the place of fire with your old mentality. Не можеш да влезеш в огъня със стария си менталитет, със стария си Something must начин change. на мислене. Нещо трябва да се When you промени. stand in the place of Когато fire. стоиш в мястото на огъня. There is a prayer that we have in Africa. Има молитва, която се моли в And Африка. when we are standing and praying, Докато стоим и се молим, we don't pray like we are frying eggs. ние не се молим сякаш пържим яйца. No, we pray seriously. Ние се молим сериозно. One of our apostles in the country, Един от нашите апостоли в нашата he will страна, pray in the room когато се молеше в стаята, until the paint on the wall began to имаме melt. случаи, в които боята, латекса по стената започваше да се топи. Why? Because of the fire of God inside the room. Огънят на Бога вътре в стаята. It is time for us to be on fire. Време е да се запалим. We don't want to just swim around the water because Не it's искаме да comfortable. стоим просто около водата, защото ни е готино. It's time for us to go into another level. Време е да преминем на следващото ниво. I believe that the time for Foursquare to move into another level Вярвам, it has че е come. време за Църкви Сион да преминат на следващото ниво. There are Това е young време. people who are going to catch the fire in this Вие denomination. сте хора, които искате да хванете огън и да тичате с And they него. are going to take the gospel into Germany. И ще занесете Евангелието в They are going to Германия. take the gospel into Russia. Ще занесете Евангелието в Because of Русия. the fire of God. Ще They are занесете not satisfied. Евангелието. Няма просто да Oh, Rabasata. няма да се плацикате във They водата. want to walk in the fire of God. Искате да ходите в Somebody Божия say огън. hallelujah. Някой да каже Somebody say Алелуя. hallelujah. Oh, glory unto Jesus Christ. Слава да бъде на Исус Христос. Oh, yes, Lord, in the name of Jesus. Да, Боже, в името You на see, Исус. Moses, Вижте, Мойсей, Bishop, what I realize is that Исус, Moses, това, което осъзнах, е, че he realized that Мойсей he's not fully разбра, Egyptian, че не е изцяло египтянин. but also he was rejected by Jewish people. Обаче пък и евреите го отхвърлят. But also the Midianites, they called him a foreigner. А пък мадянците му викат So чужденеца. wherever Moses could go, Където и да отиде Мойсей,
Пази си от дома. Ще ми се да чувахте това, което ви казвам. Само като се прибереш къщи, си събуваш обувките да си влезеш. С други думи, Бог каза на Мойсей: не си достатъчно евреи, не си достатъчно египтянин, мадианците наричат чужденец. Сега обаче, като дойдеш в моето присъствие, ти не си чужденец, не си еврей, не си египтянин, понеже Божието присъствие е твоя дом, Мойсей. Разбирате ли, че като пастор понякога не пасвате в обществото и се чуете къде ми е дома? Домът ти е в Божието присъствие. Твоето място е в Божието присъствие, в името на Исус Христос. Като лъв в джунглата, като орел в небето, като риба вътре в водата. Твоят дом е Божието присъствие. Когато поленичиш, извикаш и кажеш: Татко, помогни ми за служението ми, помогни ми за моите хора. Защо? Защото твоят дом е Божия святи дух. Имаше нещо, което се случи с Мойсей. I feel the anointing of God here. Чувствам Божието присъствие тук. Алелуя. Let me finish. No, don't stop. Нека да завърша. Let me finish. Нека да завърша. Listen. Listen. Чуйте. When God said to Moses, Когато Бог каза на Мойсей: take off your sandals. събуй сандалите. In other words, С други думи, what Pharaoh has given you това, което фараона ти е дал, has taken you this far. те доведе до тук. Your education Образованието has ти taken you this far. те доведе до тук. Right now, Точно сега. I don't need your education. Аз нямам нужда от I don't образованието need ти. your experience. Не се нуждая от опита ти. I will give you fire. Ще ти дам огън. What your education could not do, Онова, което твоето образование не може да постигне. what your experience could not do. Онова, което твоите опитности, опитът ти до тук не може да достигне. Some of you, Някой от вас you have applied the principle of church growth. вече сте прилагали принципите на църковния You растеж. have fasted and prayed. Постили сте, молили сте се Nothing happened. и нищо не се е случило. You went to conferences. Ходили сте на конференции Nothing has happened. и пак нищо не се е случило. But tonight, Но тази вечер you need the fire of God. се нуждаете от Божият огън, Because the fire of God защото огънят на Бога will remove your sandals. ще ви събуе обувките, Because you are about to take another direction. понеже ви предстои да предприемете друга посока. Something is about to happen Нещо ще се случи in your life. в живота ти. Glory unto God. Слава да бъде на Бога. I like this. I like this. Харесва ми това. When fire comes upon you, Когато дойде огън върху тебе, Moses was holding a stick. Мойсей държеше He was holding a stick. He was holding една тояга. a stick. Вземи го, това е But една when тояга. fire came upon him, Но дойде огън върху него, not that his life has changed, не че живота му се промени, but even what he was holding with his hand но даже онова, което с ръката си държеше, was transformed. даже то се промени. Не само живота му. The stick Тази тояга, тази пръчка became a snake, стана змия. something that is alive. Нещо, което е живо. He had to have the fire Той трябваше to affect what he has да in his има hand. огън, за да може да повлияе на това, що е в ръката му. The fire of God Огънят на Бога will affect what you have. in ще your life. повлияе на това, което имаш. Some of you, what you have in your hand is dead, Някои от вас държат в ръката си нещо мъртво, lifeless, безжизнено, but fire но огън is coming upon you. идва върху вас. And what you have in your hand И онова, което вече имате в ръката си, is about to be alive. предстои да оживее. Oh,
I want us to stand on our feet. Искам да се изправим сега. Can I ask the lady who was playing the piano, just the piano? Ако може да помоля Ева да Put свири some на пиано. strings, some strings. Малко сила дай. I want us to raise our hands if we can. Ако може нека вдигнем ръце. Come on, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. В мощното име на Исус. Благославяме те, Татко, в името на Исус. Ние те благославяме. Благославяме те, благославяме те. Everybody begin to pray. Нека всички да започнат да се молят. Raise your voice, pastors. Raise your voice. Пастори, издигнете гласовете Raise your си. voices up to heaven right now. Издигнете гласовете си към небето сега. God is about to introduce you to fire. Сега Бог ще ви запознае с I огъня. am telling you to a level of fire right Бог ще now. ви вдигне до нивото на огъня. Let's lift our voices up Нека to да heaven издигнем right now. гласовете си към небето сега. Father, we worship and we give you glory. Дайте му хвала, дайте му слава. Father, we sick and tired of inordinary. We want to be introduced to the fire. Боже, писани от живота, който имаме сега, искаме да се запознаем с огъня в мощното име на And we Исус. declare in the mighty name of Jesus. В мощното име на Исус. We give you glory, we magnify your name. Даваме ти слава. You are holy and precious God. There is none like you. You are worthy of all our praise. Няма друг като тебе. Достоен си за We love you, we worship, we give you glory, we magnify. даваме ти слава, отдаваме ти хвала. I want us to sing in tongues if you can. Raise Нека, your voice. ако сте And begin кръстени, to говорите sing. на езици, започнете да говорите на езици. Be free. Let's fill this place with the voice. Let's fill this place with the voice. Нека да изпълним това място с гласовете си. Young people, begin to pray, begin to pray. In the mighty name of Hallelujah. Scendere le becchiere delle sondolo robo scendere la bassaia che la bascete culo sotto culo saia Shiro robo sante le vede a sondolo robo sia e robo robo de robo scendere la bassanda le bassaia Shiro robo se le vede a sondolo e riana la bassanda robo de era basilo robose era la basilo robosine la basse per vedere shira la Ако bassando обичате, всички ме погледнете за малко. Everybody look at me. Погледнете ме за малко. Are you ready? Готови ли сте? This is what I wanted to Ето какво искам да направим. where you are going.
на пътя, по който вървите. Where you are going. Къде отивате? God is going to do great things. Бог ще свърши велики неща. And He wants to do something in you. Той иска да направи нещо в вас. So that He can do something through you. За да може да направи нещо чрез вас. I want us to pray. Искам да се молим. This is the prayer point. И ето начина, ето за какво да се молим. Your prayer is, Father, Молитвата ни да бъде Татко. don't let me leave this place Нека да не си тръгна от това without място, encountering the fire of без да God. съм се срещнал с Божият In the огън. mighty name of В Jesus. мощното име на Исус. I want you to raise your hands. Искам да вдигнете ръце. I want you to raise both of your hands Искам да вдигнете и двете си and ръце. say, Father, И да кажете Татко. don't let me leave this place Нека да не си тръгна от without the fire of God. без огъня на In Бога. the mighty name of В Jesus. мощното име на Исус. Everybody begin to pray. Everybody pray, everybody pray. Everybody pray, everybody pray, everybody pray. Всички да се молят, всички да се молят, всички да се молят. My God, in the mighty name of Jesus. Let us go out of this place. My Father, I declare. Татко, декларирам сега, че България няма да бъде същата в името на Исус. Че огънят на Бога стига в това място сега, в мощното име на Исус. We bless you, we worship you, and we give you glory in the mighty name of Jesus. I pray for the young people. I pray for the pastors. Моля се за пасторите. Нека славата на Бога, нека славата на Бога да слезе в мощното име на Исус. Everybody pray, everybody Всички да се молят, всички да се молят. Shitata yasoto prosidara pasadai. O sete. Dale, drži pišku. Pura basata kasi. Pura basete kere. Pura basata yasete kere. Епископе, Pura basata. God is showing me. Бог ми показва, It's like Moses standing on the mountain, както Моисей стоеше на планината, raising his hands. вдигайки ръцете си. But the hands are tired. Но ръцете му се изморяват. But then God raises И след това Бог издига Aaron and Hur Аарон и Ор, to hold his hand. за да държат ръцете му издигнати. You had men and women that has hold your hand. Имал си мъже и жени, които са те държали за ръце. But there is a need in your life, Но в живота ти има нужда not for Aaron, не от Аарон, not for Hur, не от Ор, but for Joshua. но от Исус Навиев. And I hear that God И is аз saying чувам, че Бог казва, that He is raising Joshua, че Той издига Исус Навиевци, so that what you have seen in за the да може spirit онова, което си видял в духа, concerning Bulgaria което Бог те изпраща, ти е казал за България and concerning this movement, и относно това движение, so that it can be fulfilled. за да бъде изпълнено. He says, I'm visiting the young people Той казва, аз посещавам and младите I'm хора raising a new и generation. аз издигам ново поколение. And it is at this season, says И God, в този сезон, казва Господ, that I will reward you for a great аз work that ще you ви have done. възнаградя за великото I дело. will wipe your tears, says God. Ще избърша сълзите ви, казва Бог. What you did not see Онова, което не сте видяли in the past, в миналото, but I showed you, но съм ви го показал. God says, I will fulfill it. Бог казва, аз ще го Because изпълня, I am a faithful God. понеже аз съм верен Бог. God is doing something Бог прави нещо, even in the area of your finances. дори в областта на вашите You will финанси. experience an increase Вашият опит и вашето and обединяване multiplication
сега преумножават. You stood the test of time. Преминали сте изпита на време. And God says, it is my time, И I сега have remembered Той you. казва, сега е моето време. And you will experience great things. И аз ще ви доведа да In the преживеете mighty name of our Lord Jesus Christ. мощното име на нашия Let's stretch our hands towards our bishop. Нека да протегнем ръце към нашия епископ. In the mighty name of Jesus and his wife, Мощното let's име на stretch our hands Исус. towards За него и за неговата съпруга. Нека да се Father, we declare that ние декларираме, че това, което ти си изговарял, няма да остане празно и се молим в мощното име на Исус. В този сезон, в този период, ти да издигнеш Исус на гиевци, които да носят меч и да започнат да воюват в този час. България никога да не бъде същата. В мощното име на Исус. Декларираме го и го заявяваме в мощното име на Исус. I want people that are saying, I want the fire of God. Искам хората, които са казали, искам огънят на Бога. My ministry is ordinary. Моето служение е обикновено. I'm sick and tired of where I am. Вече ми е писнало, омръзна ми това, което съм сега. Искам да премина на следващото ниво. I want to pray for you. Искам да се моля за вас, тези, които сте казали това. In the name of Jesus. Yeah, we can move this. Може ли разпоредителите да махнат? You are tired of where you are. Уморени сте вече от това, което You say, сте. I need the fire of God. Казали сте, нуждая се от Божият огън. Come. Елате напред. Можем ли да вдигнем ръцете си? Всички започнете да се молите. Всички да започнат да се молят.
God is calling this movement Бог призовава това движение to the next level. на следващото ниво. The best days are not behind you. Най-добрите дни не са зад вас. The best days are before you. Най-добрите дни са пред вас. The best is yet to come. Най-доброто предстои тепърва да дойде. You are not dying. Вие не умирате. You are not dying. Вие не умирате. God is saying, I want to visit this Бог казва, movement аз искам да посетя това движение with fire. с огън, But He's calling the leaders но Той призовава лидерите, to cry out водачите да извикат for the fire of God за огънят на Бога upon their life, върху своя живот, upon their leadership, върху своето лидерство, upon their families. върху семействата си. God saying, if you have fire, Бог казва, ако ти имаш огън, your church will catch that fire. църквата ти ще хване огъня. Some of you this Sunday, Някои от вас тази неделя, your services will never be the same. от тази неделя нататък църковните ви богослужения никога няма да бъдат същите. Има промяна в атмосферата. В мощното име на Исус Христос. Има промяна в това служение. Има промяна в твоите финанси. Има промяна в младежите ви. Понеже огънят на Бога идва върху теб в мощното име на Исус. Дигнете ръцете си сега. Дигнете ръцете си. И просто приемете. Сега приемете чрез вяра огънят на Бога. Ще помоля епископа да дойде и нека заедно да се помолим за хората. Епископ, ела, за да се молим заедно за твоите хора. Дигнете ръката си и просто молете се, молете се, молете се. Когато положи ръка върху вас, Бог може да ви говори. Просто се моли върху тях, Бог да ви даде огъня. Искам вие двамата да ме чуете. Всички други да се молят, моля. Мощното име на Исус, нека славата да бъде освободена. Огънят на Святия Дух.
In the mighty name of В мощното име на Исус. In the mighty name of В мощното име на Исус. In the mighty В name of мощното име на Исус. In the mighty В мощното име на Исус. В мощното име на Исус. В мощното име на Исус. In the mighty В name of мощното име на Исус. В мощното име на Исус. Нека огънят от Бога в името на Исус Христос да бъде освободен върху него. В името на Исус. Нека огънят от Бога да бъде освободен. Нека огънят на Бога да се освободи. В мощното име на Исус. In the mighty name of В Jesus. мощното име на Let Исус. the fire of God be released. Let the Нека fire Божият огън да се освободи. Нека Божият огън да бъде освободен. Да слезе Божия огън. Нека Божият огън да бъде освободен. В името на Исус. fire help him. Fire in the mighty name of Jesus. Let him go. Оставете го да се нападне много. Пустете го да падне. Fire in the mighty name of Огън в името на Исус. You are hungry for God. Ти си гладен за Бога. You are hungry for Ти си God. гладен за огънят от Бога. В мощното име на Исус. Сега огън в тебе, в името на Исус. Огън в мощното име на Исус. Да слезе върху тебе сега, в мощното име на Исус. Receive it. It's yours. My Father, I pray in the mighty name of Jesus. Татко, моля се в мощното име на Исус Христос. Огън в името на Исус. Огън в името на Исус. Огън в името на Исус. Нека огън със святото. Да, цялото е живо. Да, в името на Исус. My God, in the name of Jesus. Боже мой, в името на Исус. Сега нека силата на святото да слезе върху него. В мощното име на Исус. In the mighty name of В Jesus. мощното име на Исус. I feel in my spirit. Усещам в духа си. О, Боже. Healing anointing is Изцелително помазание. Чуй ме. О, Боже на небето. God is launching you Бог те изпраща, изстрелвате ли го into another direction. в ново измерение на духа. Oh Jesus, God is just the anointing of God Помазанието от Бога upon your life. върху твоя живот, And любов. what God is going to do И онова, което Бог ще направи, it's amazing. е невероятно. Healing anointing upon this. Изцелително помазание върху твоите ръце. Please tell me if I'm out of time. I will stop. Кажете ми как се справям с времето, да спирам ли, да продължавам? Okay. Just keep going. Are you a pastor? You're Ти a пастор ли си? Yes. What you have done so far Това, което си направил до тук, до сега, is nothing compared to what God is going to е do. нищо в сравнение с това, което Бог те първа ще те въведе. There is an acceleration. Има едно Acceleration. превъзвишаване към отличие. The picture that God is showing me Картината, която Бог ми показа, is Elijah praying on top of the mountain. Elijah praying on top of the mountain. Илия как се молеше на върха на планината. And the Bible says when he И got Библията казва, че той като се изправи, he bind his cloth around himself. се превърза се през кръста And he ran faster than Ahab. who и was on тичаше the horse. по-бързо от Ахав, който беше на кон.
God says, I'm giving you speed. Бог казва, аз ти давам скорост. I'm elevating you. Издигам те, повишавам те. You love people. Ти обичаш хората. You love God. Ти обичаш Бога. Things are about to speed up. Нещата обаче ще се ускорят. There's a speed, divine speed that is Има божествена скорост, която се набира. upon your life and upon И идва your върху живота ти и върху служението ти. God is visiting your children. Бог посещава децата ти. Oh God of heaven, in the name О, of Боже на Jesus. небето, в името на Исус. Stretch forth your hands. Нека да протегнем ръце към пастор Любошимаров. My God. There's an anointing upon one of your children. Има помазание върху едно от твоите деца. Jesus, that you also see there's an anointing that God И ти виждаш, че това е помазание, което Господ е така внезапно нещо свръхестествено ще направи в мощното име на Исус. Everybody begin to pray. Father, in the mighty name of Jesus. Татко, в мощното име на Let there be Исус. release of the fire of Нека да God дойде освобождение от огъня на Бога upon this apostle in the върху name of този Jesus. апостол в That the името на Исус. apostolic anointing upon his life Апостолското помазание shall върху begin него to да дойде. rise in И той Jesus. да започне да се издига. Feel him once again in the name of Jesus. Изцеление в името на Исус. Touch him once again in the name of Докосни го отново в мощното име на Исус. Нека да усети огъня на Бога mighty name of в мощното име на Господ Исус. Barabasata. Elia Bosa Kamando Rabasha. Maria Bosa che la bahando Rabasha. E che la Basia Katalabakura Rabasha. Не знам именно, подсказвайте. Stretch your hands and begin to pray. Нека да протегнем ръце и да започнем да се молим за пастор Ангел Билев. I want you to listen to me very carefully. Искам сега да ме чуете внимателно. There's a ceiling that I see. A ceiling. Виждам един таван, който е... You know the things that God has showed you. Ти знаеш нещата, които Бог ти е показал. Ти знаеш къде иска Бог да те заведе. And it's like when you are about to get Обаче точно като ще стигнеш там, there's a ceiling. един таван се Like a спуска, limitation. като ограничение. Right now here. Точно сега, тук, Upon your ministry. върху твоето служение And your finances. и върху твоите финанси. God Бог is breaking that thing. разчупва това нещо. You will testify. И ти ще свидетелстваш. God says, I have given you influence. Бог казва, аз съм ти дал влияние. There are areas and territories that Има области и територии, в които само ти можеш да that влезеш. still need to be affected. И те трябва да бъдат повлияни. You are well positioned. Well positioned. Ти си добре позициониран. Oh Jesus. О, Исусе. He has left the best for last. Той е оставил най-доброто за най-накрая. Hallelujah. Халелуя, слава на Бога. He has left the Той е best. оставил най-доброто за най-накрая. What you need, Това, от което се нуждаеш, това, от което се нуждаеш, God has provided. Бог вече го е снабдил. I see a need, Виждам нужда, a need. нужда, нужда. You need this Ти се нуждаеш от това нещо много, for certain things to take за place. конкретни неща, които да се случат. And God is saying to you, И Бог ти казва, it is done. свършено е. Свършено. Stretch your hands. Нека да протегнем ръце към нашия брат. Come on, let's break that. Хайде, нека да разчупим този таван в името на Исус. Нека всички да
In the mighty name of Jesus. Мощното име на Исус Христос. Oh, hallelujah. Can you raise it up? Let's raise our hand and just worship. I don't want to Виждам силиш малко и нека да вдигнем ръце, за да захвалим Бога. Let's raise and worship. Let's worship. Нека да му се поклоним просто. Come on, pastors, let's worship. Хайде, пастори, поклонете се на Бога. Който много е даден, много ще се иска от него. To him, much is given. На който много му е даден, Much is required. много ще се изисква. God says he has given you so much. Бог казва, аз съм ти дал толкова много. That's why he's going to demand so much from you. Ето за това очаквам толкова много от тебе. It's like a shark that is inside the pond. Това е Shark inside the pond. Shark. Yeah, shark in the river. Акула в езеро. It is small because the environment is limiting. Тя е малка, защото околната среда е лимитирана. But God is showing me that He is making your environment bigger so that you can experience what He has put on the inside of you. Но Бог ми казва, че ще направи за теб околната среда по-голяма, за да можеш да преживееш това, което Той е положил вътре в тебе. That's why at the moment it looks like God is stretching you. Ето защо в момента ти изглежда тебе, че Бог те разтяга. And sometimes you feel like you've reached your end. И понякога ти се усещаш, че аз съм достигнал лимита си. Why me? И защо мене, Боже? And it's because God says there is more inside of you. Но понеже Бог казва, има много повече във вас, that He wants to accomplish. Той, който иска Той да го завърши това нещо. Not only in the local church, не само тук в локалната църква, but in Bulgaria as a whole. но в България като цяло. So, what He is doing now, така че това, което правите сега, He is stretching you. Това е разтягане. He is increasing your capacity. Увеличава капацитета ви. So that you can be able to do what He wants you to do. За да можете да свършите това, което искате да свършите. I hear what I'm saying. So concerning this building, тази Библия, тази сграда, която сме в момента,
God says, Бог казва, Ephesians 3:20, Ефесяни 3:20, now unto him сега на този, who is able to do който е способен, който може immeasurable more да направи несравнимо than we повече, can ask or imagine. отколкото може да си поискаме или да си помислим. God said, I'm going to outclass your prayers. Бог казва, аз ще отговоря, ще класифицирам твоите молитви. I'm going to outclass your imagination. И ще ги класифицирам на твоите въображения, представи, мечти. What God is going to do is bigger than this building. Това, което Бог ще направи по-голямо от тази сграда. He is turning the hearts of the people in this city. Той ще обърне сърцата на хората в този град към теб. They will love you. Те ще те обичат. Oh, I feel that. Чувствам това помазание върху мен. Oh, Jesus. Can we raise our hands and worship him, please? Нека да малко да издигнем ръце, да му се поклоним. Просто да му се поклоним. Да му се поклоним. Jesus. Исусе. I want all of us, right? Искам всички, точно сега всички. We are going to take a step of faith. Ние ще направим крачка на вяра. We are going to bind this building to your name. И ще вържеме тази сграда за Твоето име. And bind your name to this building. И ще вържеме Твоето име за тази сграда. Whatever we bind on earth shall be bound in И heaven. това, което ние вържеме тук, ще бъде вързано Let's с raise our hands and begin to pray. Нека да издигнем и да кажем, Боже, връзваме тази сграда. В името на Исус, си карабашето. You can buy without money. You can buy without money. Ще имаш достатъчно пари. Without money. You Ще can buy купиш с достатъчно пари. We declare a miracle. И ще има чудо. И ти ще свидетелстваш в Божието име на Исус. I don't care who is in the bank and trying to stop it. Не ни интересува какво казва банката. Fire of God. Когато огъня на Бога Consume that person. ще повиеде I тези нас. release this building Освобождавам тази to сграда. your name. На Твоето име. In the name of Jesus. В името на Исус. В името на Исус! Връзваме в името на Исус! В Божието име на Исус! В Божието име на Исус! Боробосете караш! Боробосете караш! Некаяшеде! Шира на рабасанда яседеке! I give it glory. Давам Ти слава! I give it glory, Lord. Давам Ти слава, Господи! I give it glory, Jesus. Давам Ти слава, Исус! I give it glory. Давам Ти слава, Исус! When Jesus says yes, Когато Исус каже да, who can say no? кой може да каже не? Къде беше Теребека ясата? Боробосете Теребека ясата! Шебелебедере сандалата карабашаде! Боробосето коробосете кая! Шира на Масая! The name of Jesus. Nobody can mess up Не може да попречи with your purpose. с Твоята цел. In the mighty name of Jesus. В Божието име на Исус, We Твоето име. declare and decree Ние прокламираме
прокламираме и that what belongs to you is че yours. това, което принадлежи на Тебе е Твое. In the mighty name of В Jesus, името на Исус. there is no devil, there is no Няма demon, дявол, no няма human being can stop it. който да те спре. God has given you a promise, Бог ти е дал обещание. and we call it done. И ние го казваме In the извършено. name of В Jesus, името на Исус. we call it done. Казваме, че е In the извършено. mighty name of В Jesus, мощното име на Исус. we call it done. Казваме го извършено. In the name of Изпълнено Jesus, в името на Исус. we call it done. Казваме, че е изпълнено в In the името name на of Исус. Jesus. Мощното име на Исус. The nations around, Нациите около вас, the nations around, народите около вас, they're going to come to Bulgaria ще почнат да идват в България, to catch the fire of God. за да приемат от вас огъня на Бога. But there shall be a great revival И ще има велико in съжаление Bulgaria. в България. I tell you. And when that happens, И когато това се случи, когато това се случи, people will look at Bulgaria. хората ще гледат на България, на They българите. will not recognize this country. Ще поглеждат, ще разпознаят тази страна, They will not recognize this country. че Господ е разпознал тази страна. God has a purpose Бог има цел, план with this nation. с тази нация да извърши. And this nation, И тази нация, through this nation, чрез този народ, God is going to visit Europe. Бог ще посети Европа. And Europe will never be the same. И Европа ще бъде променена, няма да бъде същата. Tomorrow, Утре we will pray. ние ще се молим, ще продължим да се молим. I understand before we go, we'll have time to pray for people. Аз осъзнавам, че преди да тръгнем, ще оставим време да се молим за хората. Don't miss it. Но не пропускайте. Thank you so much. Благодаря ви, не пропускайте утре. Благодаря ви за всичко. Алелуя! Обърни се до някой до себе си и му кажи, ти вече даже не си същия. Представи си утре какво става. Алелуя! Невероятно е Бог да ни благославя, да ни посещава. Благословени сме много от това, което започва. Няма да кажа, че свършва, тъй като утре пастор Адам отново е тук и ще ни послужи. Оставили сме специално време за молитва на тази конференция. Така че от 12 до 1 утре ще има обяд. След обяда пастор Адам ще има своята последна сесия. И след сесията, свободно време за молитва. Но тези от вас, които искат да пътуват, да тръгнат, ще могат да се тръгнат, ще могат да пътуват. Онези от вас, които искат да се потопят в огън и искат още, ще можете да имате това време за молитва и за потапяне в Божия огън. Харесва ли ви да се потапяме в огъня? Харесва ли ви? Натопихте ли пръстчето поне малко? Нали? Натопихте ли го? Харесва ли ви Божия огън? Алелуя! О, извинявайте. Аз няма превеждам, за кой да, защото микрофон. Имаш нужда да превод. Понеже той сподели някакви пророчества за България, аз искам да ви прочета това, което Бог ни говори на молитвеното събрание в Триадна. Тук има и дата 21 август 2015.
Ако не знаете, ние тукашния регион се събираме няколко църкви и пада си може би 2 на 3 месеца, нещо такова. Един път. Добре, тя е по-право от мене. И се молиме по 4 часа, от 6 до 10 вечерта. Молиме се за България, молиме се не за нашите нужди, молиме се за нуждите на царството. Искам да ви прочета какво Господ ни каза в Триано. Бог ще благослови България икономически, политически, финансово и духовно. Първото нещо е. Второто нещо, в България ще се завърнат българите, напуснали страната, за да работят в чужбина. Ще бъдат като историята на Ноемин и Рут, които чуха, че в земята им отново има хляб. Бог ни е приготвил всяка форма на благословение. Ще има ново въздигане на Божии служители, Божии генерали за новото съживление и разчупване на духовни и икономически вериги. България е скъпа на Господа, както му е скъп Израел. Тя е скрито оръжие и прибежище и ще му послужи за последното съживление. Съкрещавам други неща, но той не ги знае тия работи. Обаче възпроизведе половината от списъка. И ако Господ за толкова кратко време, от август до сега, повтаря нещо 2 пъти, това означава, че много скоро ще стане. Защото Бог даде това един същи съня на фараона и тълкованието беше скоро идва. Решено е от Господа. Щом е 2 пъти решено е от Господа. И сте толкова съм размахвал листа, не знам дали сте гладни, но обаче свърши се. До сега са искали в нацията ви територия, за да направят бази, билото НАТО, Русия или който и да е. Сега аз искам вашите сърца, искам вашия живот, за да направя място и обиталище, за да прославя България чрез вас. Амин! 10 секунди сте напредна. Слава на Бога, искам първо да благодаря на Бог, понеже когато съвсем накратко, когато идвахме насам, имаше голямо задръстване в прохода Хайбоаз. И имаше някаква катастрофа и колите спираха една след друга и точно преди един завой видях колата пред мен и успях да спра в последния момент. Другите коли, които идваха зад мен, също успяха да се справят, обаче се станаха встрани от мен. И разбира се, аз съм шофьор от доста време и винаги погледа ми беше в огледалото отзад, понеже има много малко място за спиране. И видях един камион с ремарке, който беше натиснал спирачка, че обаче беше се обърнал страни и се плъзгаше камиона. Тогава просто дадах газ и имаше съвсем малко място в ляво да се измъкна между колите и в тази секунда, в която се измъкнах, камиона удари колата пред мен. Просто благодаря на Бог за това, че ме спаси. Това е едно голямо доказателство за мен, че аз не съм тук случайно на това място. Някъде около 2 часа преди да започне конференцията, Господ ясно ми показа, че има атака върху всички, които идват на конференцията. И няма нужда, всички знаете какво се случи вчера на магистрала Хемос. 50 коли се сблъскаха. След нас. Всъщност ние минаме през този тунел около час и половина преди катастрофата, пътувайки за насам. Благодарим на Бога за това, че ни е спасил, но нека Бог да благослови тези, които са преживели тези инциденти, най-вече да го познаят. Ние се молихме за всеки човек, който пътува към конференцията. Господ да го пази. Господ да бъде с него. Аз съм като Исус. Не се моля за света, но се моля за тия, които се ми дава. Не ме притеснява това, че света има толкова много мрак. Притеснява ме, когато няма светлина в църквата. Защото тук трябва да е Божия огън, тук трябва да е Божията светлина. Искам да ви кажа, че живота ви е свръхестествено опазен.
И аз вярвам, че Божии ангели са ви съпровождали по пътя до тук и ще ви съпровождат по пътя обратно. Искам да го знаете това нещо. Живота ни е в ръката на Господа. Нищо не може да ви се случи извън Божия суверенен контрол. Така че тези свидетелства само показват, че Господ работи. Че Той е верен и че вие сте на правилното място. Искам да се молим за едно нещо. Къде е брат Христо? Къде е брат Христо? Да, искам да се помолим заедно с брат Христо. Той преживя нещо неприятно, дигнаха му колата. Аз искам, обаче сърцето си имам в духа, обаче вижте го, той казва, аз съм тук. Нали, той можеше да се ядоса, да се огорчи и т.н. Не искам да дискутирам причините, защо това нещо се е случило. Но искам да се помолим заедно с него. Сатана да не ограбва радостта. Господ да царува и тая нужда искам всеки лев, който е бил вземат по този начин, да бъде възстановен седмократно. Съгласни ли сте? Крадеца като бъде хванат, защото това е крадец. Крадеца като бъде хванат, пише в Библията, е длъжен да възвърне седмократно. Така че нека да се молим за това радостта на Господа да царува и всеки лев, който крадеца е вземал седмократно, да бъде възвърнат. Ти съгласен ли си, брат? Съгласен съм. Супер. Вие съгласни ли сте? Хайде да се молим тогава. Татко, издигаме брат Христо пред Тебе в името на Исус Христос. Господи, цялата тая ситуация, благодарим Ти, че Ти си имал суверенен контрол, Боже. Благодарим Ти, дори че си опазил този автомобил. В името на Исус сега изискваме седмократно възвръщане на всеки лев и на всяка стотинка, които са били откраднати от този дом. Татко, заедно с Него избираме да се радваме. Да се радваме и да се веселим, защото Ти си мощен, Господи. Благодаря Ти, че Ти преобръщаш, Господи, скръбта в радост в името на Исус Христос. И също така, Господи, специално издигаме семейството на Джеймс и на Ника и техните деца. Издигаме ги пред Тебе, Татко. Прокламираме, че дявола няма власт на тяхното здраве. Прокламираме, че в кръвта на Исус Христос тези деца, Господи, са изкупени и в името на Исус са изцелени, Господи. Ние извикваме силата на Святия Дух да ги посети точно сега, там където са. И аз Ти благодаря, Боже, че светкавиците, които излизат от Святия Дух, събарят и убиват всяка болест от корен в името на Исус. Говорим на този вирус, умри в името на Исус Христос. Говорим на телата им, бъдете изцелени, възстановени, освежени, съвършено изцеление в името на Исус Христос. Татко, слагаме ги под кръвта точно сега. Връзваме, Господи, крадеца в името на Исус. И Ти благодарим за това чудесно семейство, Господи. Благославяме ги в името на Исус. Да имат победа. Благославяме ги, Господи, да бъдат глава, не опашка. Благославяме ги, Господи, да се радват за чудото, което вършиш, Господи. В името на Исус Ти благодариме. Алелуя! Амен! Слава да бъде на Господа! Трудно се спира, когато реката на Святия Дух тече. Но искам да ви насърча нещо. Сега, когато всеки си отива в дома си, имаше някои хора, върху които бяха освободени пророчески слова. Разсъждавайте върху тях. Вижте точно какво Господ ви е казал. Защото Божието пророческо слово е дар от небето. И когато Господ го изпраща, Той не го изпраща, за да се почувстваме по-добре. Той го изпраща, за да извърши делото си в нас. Така че разсъждавайте върху Божиите думи. Ако вие сте получили лично слово от Бога, разсъждавайте върху това нещо. Попийте онова, което Господ лично ви е говорил. Божието Слово казва: пророчество не презирайте,
духа не угасайте, всичко изпитвайте, дръжте доброто. Дръжте доброто. Така че вземете това пророческо слово, защото една от причините, по които Бог дава това пророческо слово, е да воюваме с него. Павел каза на духовния си син Тимотей: според пророчеството, което те посочи, после му каза: воювай. Воювай. Така че една от причините Бог да ни дава слова е да воюваме, да се молим за пробив. Така че Бог да ви благославя. И нека утре да дойдем с очакване. Преди да се разпуснем, ще се помолим за кратко, но преди това искам да я попитам: колко от вас очакват още от Бога? Още от Бога. Защото аз вярвам, че това е началото. Още от Бога. Сега, когато се връщате в дома си, искайте от Господа. Господи, искам още от Теб. Искам повече от Теб. И когато идваме с такъв глад и с такава жажда, това отпушва атмосферата на Святия Дух да работи. Амен? Не, че ви давам домашна работа за хотела. Не се чувствайте по този начин. Но просто насърчение е за това. Така, да се помолим. Татко, аз ти благодаря. Както Моисей се молиш, така и ние се молим. Върни се, Господи, при Израилевите хиляди по хиляди. Благослови пасторските семейства, всички гости, които са тук, Господи. Те са скъпоценни за нас. Благодаря ти за съня и за почивката. Моля се да бъдат благословени от Тебе. Моля се Твоята ръка да бъде върху нас, когато лягаме, когато ставаме, когато се движим. В името на Исус предоставяме в ръката Ти и се доверяваме на Твоя суверенен контрол, Господи, всяко обстоятелство в живота си. Благослови семействата ни, децата ни, близките ни, Господи, дръж ги здраво в ръката си, в името на Исус Христос. Благодаря Ти, Господи, за дара на почивката. Амен. Амен. Бог да ви благослови, може да се поздравите.